Внимание до всички! Следва фалшиво пеене. Че ме боли, вчера вечерта от работа се прибирах и долу от мазето чуха странен шум и слязох да проверя. Ох, че съм идиот, думи нямам, посегнах аз към ключа лампата да света, но съжалих. Но аз веднага съжалих. И сега аз съм в плен на някакъв психопат, който носи черна маска и ходи като цакат. Дали е страшно мутра или истината друга е, не ме интересува, само той да спре. И аз не разбрах защо така той завърза ме да студувам. Аз мухля село мазе, тук няма нищо за ядене, от кога ще си умра, само компоти, а и домашна ракия. Ще се измъкна, той е ненормалник. Вчера ми каза, че мен ме е отвлякал жив, за да ме изяде. За да ме изяде, няма как това да стане. Ще се измъкна, намерих малко нощче и въжето. Започнах аз да режа. Започнах аз да го режа. И следващия път, когато дойде, се направих на умрял. Той ме приближи с поглед на канибал. Забърдосах го и той веднага падна на земята и заподскачах аз към колата. Бързо трябва да избягам аз, възможно най-далеч, преди от мен да е направил той ги овеч. Влязох аз и бързо двигателя запалих. Снима, нали? Да. Дами и господа, това беше нещо уникално, което лично аз направих. В мазе едва му целяхме в него. Ако ви харесва клипа, може да дадете палче нагоре. Тук може да видите предишната пародия, която съм правил, която всъщност дори не е качена в моя канал. Както и да е, обичайте сърбите и сръбското и чао!